Здравейте! Вие сте с добрите новини. А сега нека се помолим. Господи, благодарим Ти за тази възможност, че имаме сега заедно с Теб и тези зрители, Господи, да изучаваме Твоето Слово, да наблюдаваме Твоите действия, Исусе Христе. Ето за това се молиме сега, Татко, Ти лично да ни говориш и да ни даваш откровение за това, което правиш в нас, чрез нас и с всички, Господи. Благодарим Ти, святи Господи. Амин. Амин. Нека да прочетеме от Евангелието на Марк, 2 глава, една прекрасна история, само от 12 стиха. След известно време, той пак влезе в Капернаум и се разчу, че бил в къщата. И мнозина се събраха, така че и около вратата не можаха да се поберат. И той им говореше Словото. Дойдоха и донесоха при него един паралитик. Носеха го 4. И като не можаха да се приближат до него поради народа, разкриха покрива на къщата, където беше, пробиха го и пуснаха постелката, на която лежеше паралитикът. А Исус, като видя вярата им, каза на паралитика: „Синко, прощават ти се греховете.“ А там имаше някои от книжниците, които седяха и размишляваха в сърцата си: „Този защо говори така? Той богохулства. Кой може да прощава грехове, освен един Бог?“ Исус, като разбра веднага с духа си, че така размишляват в себе си, им каза: „Защо размишлявате това в сърцата си? Кое е по-лесно, да кажа на паралитика: прощават ти се греховете, или да кажа: стани, вдигни постелката си и ходи? Но за да познаете, че човешкият син има власт на земята да прощава грехове, тогава каза на паралитика: на тебе казвам, стани, вдигни постелката си и си иди у дома. И той стана веднага, вдигна си постелката и излезе пред всички. Така че всички се зачудеха и славеха Бога и казваха: никога не сме виждали такова нещо. Амин. Тази прекрасна история сме разделили на 3 части. Днес ще разгледаме само първата част, в която ще видим Исус, Божият син, който прощава грехове. Днешната история се развива в град Капернаум, в домът на Петър и Андрей. Виждаме Божият син да говори Божието Слово. Както в онези дни, Словото и днес ни казва: покайте се, Бог ще ви прости греховете, Небесното царство наближи, Бог ще изцели болестите ви. Обърнете се всеки от грешния си път и Господ ще прости греховете ви. Господ не ви е забравил. Така както се грижи за птиците, животните, рибите и растенията, много повече Той желае да се грижи за вас. Доверете Му се. Той ви обича. Вие сте Му скъпи. Той ви е дал образ в утробата на майка ви. Отец изпрати синът си при вас, за да ви покаже своята любов. Може би някои от нас виждат съкрушени 4 човека да носят един парализиран човек. Но това, което се вижда с духовните очи, е надеждата и вярата в сърцата им. На тези 5 човека, която вяра ги движи. Поради тази причина, това, което ние виждаме, е радост на лицата на тези хора. Може ли надеждата и вярата да бъдат тъжни? Нашият отговор е не. Тъжният и съкрушен човек е човек без вяра и надежда. Затова по страниците на Божието Слово няма да видим вярата да се отчаива. Господ Исус в
погледна към паралитика, видя своето дете и му каза: Синко, прощават ли си греховете? Кое е нещото, което отличава този паралитик от хората около него? Дали беше неговата болест или нещо невидимо? Всички ние гледаме с физическите си очи, но Исус гледа с духовните очи. Единствено вярата имаше значение. Навярно парализираният е пробвал много човешки начини да оздравее, но всички те не са били достатъчни. Всички човешки усилия са нищо пред вярата и Господ. Всички, които бяха там, слушаха Божието Слово, излизащо от устата на Исус, но паралитика беше този, който се смири и прие това Слово за себе си. Защо Исус каза, че греховете на паралитика се прощават? Ако паралитика е съгрешил на Исус, Исус би му казал, че той лично му прощава. Но Исус каза, че се прощават всички извършени от паралитика някои грехове. С това си изявление Исус каза, че Той е Бог. Никой човек не може да каже, че прощава всичките грехове на някого, но Бог може и желае да прости греховете на човеците. Нека и ние, като този паралитик, приемем думите на Христос и да ги повярваме. Покайте се и Господ ще заличи греховете ви. Повярвайте на Бог и ще бъдете Негови деца днес. Не беше само нужно да се отиде при Исус, но беше нужна вяра, която идва от слушането на Божието Слово. Има хора днес, които мислят, че поради многото молене ще получат изцеление, но не това не показва Божието Слово. Паралитикът и неговите приятели бяха слушали какво е говорил и какво говори Исус, а не просто да искат от Него нещо без вяра в думите Му. Две неща са нужни. Да вярваш на Божието Слово и да живееш в тази вяра. Това, което вярваш, това и ще получиш от Господ. Паралитика вярваше, че Бог прощава и изцелява, и това получи. Причината да не виждаме чудеса в живота ни е, защото не слушаме какво Бог ни говори чрез Неговото Слово. Там, където Бог работи, е там, където има вяра. Нека започнем да слушаме повече Божието Слово и да го вярваме, ако искаме чудеса в живота ни. Амин. Амин. Скъпи приятели, това беше от нас. Очаквайте продължението на тази прекрасна история, която следващата част е... Коя беше? Господ, който знае мислите на сърцата ни. Да, Бог знае нашите мисли, Бог познава сърцата ни и само Той може да види какво има в нашите сърца, какво си мислиме и никой друг. И този Бог е точно Господ Исус Христос, както ще видите в следващата история. Благодаря ви, че бяхте с нас. Довиждане. Амин.